Детската градина може да бъде и биоградина. С празник на реколтата децата от 93-та детска градина в София отбелязаха първия си успешен сезон на градинарски занимания. За случая децата бяха подготвили тематична програма от песни и стихотворения. Вижте повече в следващия репортаж. Родители и учители се вслушват в съвета на децата от СДГ Славейче и това се оказва достатъчно, за да се появи биоградинката. Работата започва още през април. Всяко дете приготвя разсъд вкъщи, а родителите оформят лехи, дори с помощта на бабите. Взаимните усилия са възнаградени със специален празник на реколтата и не само. Децата цяло лято ядоха от доматите, готвиха им от тиквичките, имаше много краставици, а самите ние не сме биолози, не сме производители на храна. Това беше и за нас един прекрасен и уникален урок. Ползотворен урок получиха и децата, които вече сами търсят здравословните храни. Ябълка, грозде, праскова, кайсия, круша, всички плодове са ми любими. Така с малко инициатива и въображение образованието на децата може да бъде не само забавно, но и богато на витамини.